Играй, Стани. Емо, е там. Остави ги Айде, да дай средата, искаме, водия Бог. Емо, ето го твоя човек, ето това е твоя. Танасов, спри, няма смисъл. Спрете го, Танасов. Стой! Стой, Атанас, назад! Увадея! Кой е, Емо, кой е? Абе, Хвастай Каляне. добре. Дани, човека, 10 номер, Дани! Навътре, бе! Навътре, айде! Айде, Алекс! Седно! Точно така. Емо, ти си, дай му на Алекс Петко. Спира я. Енчо, пасовете ти куцат днеска. Бобо, остави я, Боб. Алекс, предния, Оливър! Other side! Да, Бояне по-близо, да. Кико, Айде пак, подреди се. Дани, навътре. Дани! Спри се, бе! давай, Алекс. Айде, върни се сега назад. Емчо, изрите я поне към вратата, моля че. Аре бе, Емо! Кико, айде бе, Кико! Come on, Оли, again! Браво, Миро! Браво! Горе! Добре, Миро! Назад! Ало! Дани, спри! Не влизай на гол линията! Добре, браво, нищо, айде по местата! Емо, искай топката, Емо! По местата! Дани, обърни се, гледай топката! Давай му Ти я, да се извлича настрани, ето го идва! Come on, Оливър! Давай, Алекс! Айде, Мина! Айде, Алекс! Бобо, далече си, бе! Давай, стани, айде, бе! Айде, скочи, Добре, Дани. бе! Всеки да взимат ти гледат! Добре. Ей! Назад, добре, Калянчо! Кико, Браво, Оли. по-близо до Боян, бе! Кико, до Боян! Айде, Дани! Каптие, Владея. да не се обръща, гледай му топката! Така, Владея, изложи го, браво! Добре, Кавръков! Станимире! Кавръков, ти! Кавръков! Каляне, двама! Кико, на стена! Емо, на стена! Кико, на стена! Оливър! Ю! Станимире, мах се оттам! Сашо! Гледай тук върната! Станимире! Гледай тук върната топката, няма удар! Стой там! Дани, бягай! Оливър! Ю! Чакай, бе, чакай! Каляне, погледни с пак стената! Дани, бягай от бягай вътре! С Оливър! Гледай, Оливър! Станимире! Браво, Алекс! Играй, Алекс! Давай, Станимире, айде бе! Ей, Станимире! Си играш ли, бе? Смяна, Станимире, ти бе! Той, че е там на корнера. Давай, Миро, между него и нашата врата. Миро, изпускай го! Сашо, стой! Сашо! Айде, Дани! Може, да. Има, да, има. Може. Аре, искай, дай му я, дай му я! Айде! Аре, махай я! Стой! Тук! Добре, давай! Айде, Алекс, къде си? Давай, Миро! Бах те, карай гол, бе, Миро, бе. Добре, браво, Бояне! Затворихте го, добре! Алекс, видя ли? Ако не беше Боян, Смяна, господин съдия. беше изпуснал. Миро, ела! Сашо! Атанас в отдел, Борис в отдясно. Добре, браво.
Остани, остани! Боян от другата страна, Боян от другата страна. На кой я даваш, бе, Кико? Ей, Кико! Ей, Кико! Погледни ме, бе! Дай му на Боян, бе! Тръгни към центъра, дай на Боян, бе! Моро, айде! Моро, по-близо до него! Моро! Давай, Емо! Давай, Емо! Айде, Моро! Добре, давай, Алекс, сам! Айде! Давай! Давай, пускаш ги други пали! Добре, Дани, няма да се спираш. Добре. Отново. Пак близо, Дани, близо един човек. до друг. Борисов човек. Близо един до друг. Come on, Оле. Давай, бускай. Напред, води я. Имаш пас. Двама вътре, пас. Браво. Добре, местата. Бързо. Дай навътре. Дани, бе. Писни. Айде сега Айде се излез. Дани. Айде, пас, дай му! Тръгвай, Алекс! Айде, на кой даваш, бе? Браво, Алекс, дай! Срещай, Емо, предния, Емо! Що не воде, бе? Давай, ти си с глава, дай му! Тудева. Айде, Морде, Извади я на тъч. Отстрани. Абе, Борисов, бе. Айде, Алекс! Хората, Дани, Борисов, Атанасов. Айде, Алекс, пак! Давай, пробвай! Айде, момчета, подреди се. Хората хващаме. 90 номер, Борисов. Атанасов, човек. Бобо, човек. Човек се хвани. Ето го на Атанасов, човека хвани. Хвани на Атанасов, човека. Бобо. Оливер. Оли. Back. From Атанасов. Yes. Cover. Давай в топката, смело! Бей. Алекс, то не може да ритнеш първия път! Гледай съдията. Аз пък съдията. Гледай вратаря си, аре влизай навътре. Дани! Навътре сега, Шерита, влез навътре. Айде назад, Емо назад! Бобо, високо, Бобо. Сашо, влез навътре. Давай, Маро! Към тъча. Айде, Кико! Владея. Айде, бе! Ей, влез му, бе, Кико! Бояне, би го, бе! Come. Чача! Аре, бе, Кико, айде, бе! Почти ми играеш малко, бе, човек, бе! Спокойно. Кико! Играй, Владея. Браво, Вики. Браво, бе! Смяна, Кико! Сашо, това е да тръгнеш. Браво. Какво не ми се смей? Ай ми се ревец, бе! Какво ми се смееш? Добре, готови. Айде, още малко имаме работа. Тръгвай, бе, Маро, тръгвай, бе! Влизате и се раздавате максимално. Малко време искам да видя вътре, че ще изядете това. Ясно ли? Смяна, господин съдя. Оливър. Чак смял. Калян напада. Рано, без защитата, да го спираш ти първи човек. Very good. Маро, срещай! Станимире, давай предния! Бояне, давай, завършите! Тъч. Станимире, айде, де, Маро! Мариане! Настрани, Саша. Срещай, Алекс! Добре, Бояне зад него! Бояне, давай, Каптиев, ти хвърляш тъча! си пари човек. Аре, бе, Каптиев!
Борисов. Напреде, Маро, напреде. Хвърляй зад гърба на Мариан. Мариане! Мариане! Ела, мони. Защо дигаш крага, човек? Влизаш, отдясно. Влизай вътре, Борисов изпълня. Кояк е? Не, Кояк е? Чак си дал. можеш директно. Ако! Колко време има, Ники? А Калян е готов! На линията на засадата, точно така. Борисов готов! Каляне, внимавай, Каляне! Айде, Каляне! Сороки, тук ли е? Браво! Пас! Настрани! Настрани, бе, Саш! Добре, добре, добре. Всички ли пуснахте? Каляне! То пред! Всички ли си игра? Всички ли си игра? Да. Бобо мисли! Браво. Обаде, Као! Браво! Имаш пас! Айде, Каляне, айде, бавно е! Тръгвай, Алекс, тръгвай! Айде да не ги гледаме! Емо! Добре, добре. Сприе, обърни насам! Точно така! Като не я Гледай, подаш, Калян! Трианов, бойни. Калян! Калян! Играй! Много добре! Добре, Мони! Мони! Мони, бързо! На спринт! На спринт! Бързо! Абе, там има си! Мони! Мони! Абе, ти чуваш ли? Айде! Айде, Кало! Браво, Боб! Браво! Глава назад, глава! Айде! Не, Калян, почивай! Айде, Кало! Ти си! Въния, бе! Въния, Давай, бе! Каляне! Въния, бе, Каляне! Каляне, вътре! Каляне! Добре, браво! Ти си нападател, на кой ще ти? Още децата, бе! Каптиев! Ти, бе, си още децата, какво му си караше? Да си играе как може. Дава отзад, ти си отпреде, да. Давай, излизай! Бобо! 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 Алекс! Вътре, гледай за стаята, Мони! Шут, Кало! Добре! Остави я да излез! Остави я да излез! Айде с Калян! Ето го Калян! Кико! Мони! Абе, вие луди ли сте, бе? Бързо, Каптиев напред! Четири идеи. Още децата, бе. Давай пак! До година ще ги учите тия тъчове. Какво се разпени? Водим с 3 гола, една минута до края. Еми да чуете, те не могат да играят като нас. Се научат, бе. Еми той може да стана близо, той затова е обратен тъч. Реално е да мине Калян. Голямо желание. Айде, Као, пред него, ето го Калян. Браво! Нищо, айде по местата. Хората бързо, Мони горе! Браво, Мони! Хората! Айде, Борисов! Горе! Ето Калян! Айде, де! Глава! Глава! Браво! Тръгвай! Мони, къде си, бе? Повъде настрани! Пас! Пас! Мате, финт. Ай, бъцня, бе. Пас назад! На кой, бе, Емо? Добре, Кабърков, играй до края. Добре. Айде, Мони. Давай напред, Каптиев, искам. Мони. Дай му на Боян отзад! Айде, махай я, Бояне! Айде, ориентирай се. Ники, коя? Горе, Саш. Давай, Ой, Айде, върни се. Борисов. Айде! Айде, Каляне. Давай силно напред! Алекс, давай напред! Айде, Алекс! Бобо, ти! Айде, Борисов. Без фал, без фал! Добре! Бобо!
Вътре, Бобо! Айде, хората! Браво! Всеки си играч! Бобо! Близо, близо! 90-ти номер! Близо, Бобо! близо. Мони, зад гърба! Сашо, застани по-близо до 91. Това мой не чува изобщо, бе. Дама, има син до теб. Давай, картия. Гледай топката, гледай топката, не се връщай с гръб. Бобо, висок. Висок. Браво, бе! Аре, бе, ходи ги дигате малко, бе. Видай тук пред камерата иска. Елате насам, елай насам. Шампиони сме! Шампиони сме! Шампиони сме! Шампиони сме! Шампиони сме! Вижте, момчета, не обичате по-над шампионски тениска. Тениските обичи ги бързо. Ела насам, не дей да тръгваш. Тук, снимки трябва, снимки, момчета. Айде, взимай бързо. Слагай отгоре, бе. Всички ли имате? На обратно, Данка. Не на опак, на обратно.